Така, дами и господа, вече снимаме. Той има админ онлайн. И ме уби. Пишете на админа, има админ онлайн. Аз не знам кой е. А, не, всъщност. А то какво прави, човек? Къде е бомбата? Грешка и... Къде е бомбата? Кажете бързо къде дропнах. Ай, той. Къде сега ще ме говориш, казвам, че... Ми играе, той с хака ще ми играе. Ай, снимай, бе, плавал. Снимам, бе, тревал. Снимаш ли, бе? Да, бе, снимам, гледам те са тебе, да видим колко си слаб. Ще виж. Бате, къде сте, бе? Отива на ато да плантва. Защото Абе, мен ми за да... какво казваш, бе, мършо? Мати, сега ще сгубим рунда заради тебе. Май забелязаха. Нашия май седа в гълите, я знам. А не, нищо е правилно. Забравяй да спомена, че сме с Единия Рогия вече не е, ВБГ и Прибойчика Роцаря вече не е. 12 и критерии. Единия вече ни е. Нали знаеш, че бомбата на Б? Помислиш, че ще изкажа къде е бомбата? Като Роги. Мале, на 12 кръв съм, бързо! Бързо! О, на 4 Като остана. Роги. Само бомбата е плантата. Абе, не идвай на А, бе, и аз стигам на Б. И там е бомбата. Аре, арт, елате арт. Нали, Давай, давай. Ба, ако не съм аз ти игри, нямаше да пиеме як да е. Я му бе. Като влязох аз и почнах да я печели. Нека бате. Подарък! Fuck you! Флащаме. И мене се флашва. Не знам къде съм. Ей, мама ти шива на граната. Аз съм на 80. Виж го, бе! Аз Аре, бе. то нашия дали е хак, не знам. Ей, бас малко, бе. Не е хак. Спрей шота не се получи, хо и за малко Да, да да, ума. Че бе. Тан. Аре, бе. Да знаете на нощ ще Да. ни бие. Елате бе, Ей, сладърчета. сега ще видите какво ще ви направя. Погледните ми тайното оръжие. Видим. И сега само да се покаже, мале. Ще му сцепа задника. Съм флашнат. Аз флашнах 2 пъти. Кой ме уби? Как? Вау, къде си бил Прибойчи? Добре, че беше флашнат. Да, аз бях флашнат врато. МК! Кой иска от снайпер? Аз имам мемка, не ми трябва. Къде убиха нашия, бе? Ай, ще игра само от снайпер. Да. Ето, тук има един, тук има един. Къде, бе? На Б някъде. А, не. Убихте го. С бомба, мадафака. Футбатъл. Мога да ме кик. Линк да за канала на Роги ще бъде в описанието и може би Прибойчи ще си направи канал и ще сложи него. Фак. Взема ли емката да ги пука, мама ще стане много силни така. Бате, нашия човек. Аре, аз имам емка, човек, пукаме и сега ще ги почнем Аз много съм на я. 20. Къде са? Не знам. Дропнал съм малко снайпер на Бате, яд. нашия човек как... what the fuck? Браво. Това Роги. нашия човек не знам какво направи, обаче не ми пука. Както знаете, това е новия клип в новия ми канал. Може би първия клип. Трипъл кил! Абонирайте се за Роги, за мене и... Бате, как мезе бе с човек? кофа, What бате. the fuck? То мезе с кофичка. Че я гледаме Роги. Рогимир... убиха. А, не. Убиха другия. Рогимира, те са много. Ще ви Али, кажа. много са! Да. О, тук е, гад ти плака, бе! Тедо, той е твой набор, така че може да си садвате взаимно. И Тедо много садвате. Няма никакви салве тука, така че... Шанс. What the fuck? What the fuck? Аз един кавал. What Аре, the бе, fuck? кавалчета. Да. Защо аз Не ръшкам? бях ли аз, бе? ОМГ! Защо ръшкам? Браво, Роги, добра тактика. О, как го направих това, бе? Аз не знам как.
Това беше яко. Браво, прибойче. То свърши. Бате, вие колко гранати хвърлихте, човек? Виж сега как се прави, чакайте. Забравих една граната. Не това, бе! Не това! Роги тук разправя в чата. Чакай, никой да не нарича ярд. Не What ръчно, the бе. fuck? Никой да не нарича ярд. Това бате откъде ме? Взе вече. Ало. Да, какво бе? Бай, говори с нас. Рогито нещо заглуши. Не си му говори по телефона. Затвори, чакай да. Остана бе, падна ми нета. От това, некой те фуди. Не ма води никой, просто връзката ми е лошо в мен. Съседите. Не ръчкай бе, човек, пребам плана. Ето, нашият ги изби. И що? Сега ги почваме. Не чакай, аз бях нещо. Така, по-добре. Не! Роги, Да. come with me. Чакай, никой да не нарича ярда. Come with me, my son. Чакай, стой. Ярца! Няма си имаш играчка с роги. Окей, идвам. Ама аз ще пазя ярто ти вече. 2 на 3. Сега си имаш сам 3 на 3. Аре бе, къде е то ваша? Наши ли? Сега. Идвах в гръб. Ха-ха-ха, служихме бомбата. Пихнал човек на ярд. И ми взеха АВП-то, внимавай. Внимавай, ще ти дойдат от Хикс. Не, от Тунел мисля, че ще дойдат. От Тунел ще дойдат, да. Къде е бомбата? От Тунел ще дойде. Бягай. Бягай, няма шанс, бягай. Браво. What the fuck? Чакай. Лапте. Whoa! Shit! Fuck off, bitch! Някой ръчнал ли е ярд? Не знам, аз не съм умрел. Къде си бе прибойте пак? Сигурно сега ще ме видите. Surprise! Hey! What's up, bitch? Ето ги отзад! Fuck off! Бягай, сега ще му пусна кофата, само си. Това беше яко. Кой ръчна ярда? Фу! Добре бе, то как аз бача съм тук, бе, чек? Роги, аз минавам за него, защото те са малко. То па са какво минава така? Махай се. Мятам флаш, да знаеш. Флаш на киса. Няма, Роги е с АВП. Да, знам, че е с АВП. Хей! А то защо гърви? Shit! Motherfucker! Oh my fucking god! Откъде е то, бе? Аз съм на 18, точно на един кушам! Ела те, бе, гадове! Фак! Prepare for battle. Знам къде е.
Не, на Аз съм власт, сам беги човек. с място. Беги. Fuck you! Кой решна е успешно? Аз. Къде са вашите? Не, бе, пето. Дай на мен. Айде, чао. Дай на мен. Айде, кажи, бе. Майна. Хе-хе-хе. Къде са? Къде плантнаха? Бето. Аз имам Б. Аз ти ама. Някой има ли да фюжър кит? Аз имам. Fuck. Май са. Fucking shit, бе, бате. Баши слагаш съм сега, бе. Повече няма да взимам, бе. Аре, бе. Абе, те до те са на, бе, идиот. Досетих Да. се. Тя Еми, гръмна. шанс бат. Да. Аре, бе, спре. Хе-хе-хе. Е, Рогимире. Нашия е лагнал, мада. Бате, кво? What the fuck? Сад ме, бе. И- Добре, то не играе ярд. What the fuck? Ти наши ход винаги хикс. Вие къде сте? Да, знам. Право, да. Аре Да, бе, да, пича, съм аре там, ръжка да. ярда, какво ми стоиш Аз там? съм- Абе, я пътова, не чекали са, бе, пето, бе. Сама бе, пе. Аре бе, човек, от гледай как... Единият от нашите я фука в вазата. Сега трябва да търся къде е бомбата. Ооо, какъв тулко! Бате, аз бях ваш на един куршум. Аз бях сдигала тогава. Ама аз бях на 8 хилт. Prepare for battle. Няма никой. Чакай, аз ще съм първи. Примамка, бич! Пи! Салто снайпер е. Вък! Не. Бате, как е и това аутоснайпер? Когато нямаш патрони, те рискат яко. Ръшкай го, бе. Prepare for battle. Фу, на колко стана? На На 100. 100. Смет, бейби. Чист късмет. Пази бомбата, бе, тапак. А така, гледай на там, да. Да. Браво. Чист късмет, бейби. Чист късмет. Те сега ще Аз му давам уроци на момчето за това. Хайде, Роги. Раздай се. Разкай се! Има ли някой? Има ли някой вътре? Има, ето го! Идея не стана. Охо, днес ще ви пратя една много добра изненада, между другото. Нещо. Не Тя е съм гръб. яд. Нали? Тя са 100 на 100. Дани, къде Бате, са? те са на Ато и защо гърбат и двамата? Ай, обясни ми, няма да си Къде играе са? в този сърт.